Ето го и първия сигнал на Драгомир Драганов. Започва среща в Благоевград и първа атака за Пирин. Пас към Кристиян Колев. Тигна главата Колев, центрира. Не разбория между централните бранители. Удар на Антон Барлан. И греда. Изпуски късмет тук за Янко Георгиев след този страхотен шут на Антуан Барлан. Ето още веднъж повторение. Страхотен наистина удар на Барлан. Нямаше какво да направи Янко Георгиев в тази ситуация. Но и нямаше. За последно той вкара на 19 март срещу Локомотива. Сега опасно за гостите. Отново Барлан. Удар на Барлан. И отново неточно. Зар много добре развиха тази атака. Баут. Тук Антуан продължава да задържат повече топката Ботев. Сега добра комбинация между Барлан и Мертенс. Центриране на Мертенс. Янко Георгиев излиза, сблъска се със свой съотборник и Антуан Барлан наказва тази грешка в защитата на Пирин. Може би логичното се случи в 27-та минута на двубоя. След като при четвъртия си опит Антуан Барлан най-после оцели очертанията на вратата и прати топката в мрежата. 1-0 в полза на Ботев. В този момент виждаме добре. Тук Мертенс и Барлан разиграха тази топка, след което Янко Георгиев се сблъска със свой съотборник, а Антуан Барлан, който започна нападението, след това го и завърши. Въпреки че имаше няколко човека на голината, те нямаше какво да направят в тази ситуация. Антуан Барлан бележи своя 12-ти гол този сезон. Сбърка сега, подари топката на Антуан Барлан, който комбинира с Красян Колев, който пък продължи много интересно с пета. Тази атака пада обаче на земята Самуел Акере, като че ли е това, и Драгомир Драганов отсъжда дуспа. Ганев е категоричен. Да. Със сигурност е вътре. Виждаме тук, че Брайлос Макрецкис беше изпреварен от своя опонент. Антуан Барлан в опит да вкара своя 13-ти гол от началото на сезона. Засилва се той удара на Антуан Барлан и 2-0 в полза на Ботев Пловдив. Само в рамките на 5 минути гостите повеждат с 2-0 в резултата след две попадения на Антуан Барлан. Макреткис добре видя сега Вячеслав Велев, който центрира остро по земята и гол. Топката е в вратата на Ботев. Автогол на Виктор Генев след този остър пас на Вячеслав Велев. И ето как Чебраос Макрецкис. Виктор Генев добре се намеси. 2 минути ще бъде минималното добавено време на първото полувреме. Отново топка в наказателното поле. Мартин Смоленски сега. Макрецкис. Завърта се Макрецкис. Удар на Макрецкис и 2-2. 2-2. 46-та минута. Много бързо Пири се връща в двубоя и успява да изравни резултата. Само в рамките на няколко секунди. Те на 120 секунди изравнява резултата. Виждаме тук в първия момент, сякаш играчите на Бруно Балтазар се справиха с тази ситуация. След което топката достигна до Макрецки с един финт и с следващото докосване до топката. Не спасяем удар. Страхотен двубой, страхотни първи 45 минути между Пирин и Ботев. За гостите двубоя продължава Хидаят Ханкич, който е на вратата. Само да проследим тази опасност. Барлан е в наказателното поле с топката. Удар на Барлан и 3-2, но пък флага на страничния съдия е вдигнат. Така че поне към този момент няма да отчетем хет-трик за централният нападател на Ботев. Беше оставен съвсем сам. А ето тук при този пас към Николай Минков. Наистина имаше засада.
в последната фаза на атаката. Сега Венци Бенгюзов спечели много терен. Бенгюзов пас към Макреткис. Какво ще избере Макреткис? Удара Макреткис и какъв пропуск. Продължава напрежението обаче. Бринтел да играе с глава. Пунчич връща напрежението. Мертенс, удара на Дима Мертенс и това е трети гол в полза на Ботев Пловдив. Също прати топката, но в грешната врата. Кундраков сега. Пас на Кундраков, удар на Мартин Смоленски. Претенции за дуспа там. Абсолютно целият отбор, както и публиката реагира. Ханкич обаче спасява последвалото положение. Какво реши Драгомир Драганов? Жълт картон за Кундраков. Цели 5 човека в жълто в наказателното поле. Тук центрирането. Баруан. Удар на Баруан. И това е 4-2. И хетрик за французина. Прекрасен шут на голмайстората на Ботев. След като увоя топката в наказателното поле, безпощадно я прати във вратата на Янко Георгиев, който нямаше какво да направи. Ето още веднъж. Отново Антуан Баруан. За кой ли път този двубой играчите на Пирин остават най-опасния играч на съперника съвсем сам? А Антуан Баруан показва, че притежава страхотна класа. Виждаме изключително красив удар. Колкото и пъти да видим този гол, няма да ни омръзне. Наистина страхотно изпълнение на Антуан Баруан. Хеттрик за него. Двамата играчи, които със сигурност могат да измислят нещо по-интересно. Ето сега хубав пас към Тютюков. Тютюков в наказателното поле. Удар на Тютюков и спасяване на... Сега Смоленски добре се освободи от цели трима играчи на Ботев. Още един много добър авантаж на Драгомир Драганов. Удара на Кундраков. И след като Драгомир Драганов даде авантаж в първия момент, след това не забрави да... Нито Пирин, нито Ботев имат идея да атакуват, а в този момент Драгомир Драганов дава и последния съдийски сигнал на срещата.